Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Фаддърджон и това е Minecraft Surviving епизод 4, сезон 2. В този епизод ви бях казал, че ще ви покажа нещата, които съм направил. Аз съм направил двете крила на къщата, са довършени напълно, както и фермата за кокошки. Аз ви я бях показал, но пак ще покажа сега как става всичко. И така, виждате, доста работа съм свършил. Ето, вижте как изглежда, казах ми се с въртище. Тук направих и малки пътечки. Виждате. Ето, тук подмених малко нещата. Тук можем малко да поосветим. Ето така, примерно. Ето така по-точно. Да, тези нека се стоят. Ето тук направих доста стълби. Така гледах да е по-изравнено. Тук също сложих стъпала. Трябва да ви... Тук вече може и така направя директно да се влезе в градината. Виждате. Махай сала. Ето тук направих така, съм минавал отзад. Виждате как е станало. Това тук го свързах, тези двете ги свързах. И стана като тераса, на двете крила. И тук отдолу пак ги свързах и стана като... Тук вижте само сигнал не получи. Ето това е едната част на крилото, тук има стълба за нагоре. Ето това е другия етаж. Тук съм забравил само да сложа стъклата. Само да проверя един момент. Дали имаме стъкла още останали? Добре, имаме доста. Правя го още един път с казвам с чисто стъкло, не с такова, не с стъклени панели, защото искам малко така да не е всичко еднотипно, малко по-различен начин да е тази къща. Но първоначално беше, не знам да изпълните още в първите епизоди, ето тук кокошките, беше каменната барачка. Ето, виждате вече колко яйца съм я събрал от кокошките. Ето тук цвет съм, сега не съм обирал посевите, сега ще ги оберем. И съм подготвил неща, за да направим вътре нивелировката там, нещата вътре, които ще са. Ето виждате пресната врата, другата и пак може да се излезе отпред, само тук малко не стана и не можах да сложа сигнални плочи, така че ще се отварям с ръка. Тук нищо не съм променил. Само нали тук да съм минал в крилата на къщата. Не съм слагал врати. Ето. Тук има. Това крило обаче, той така просто око не се забляза, се следва по-късно от другото. Защото там не ми стигна място. Пък нямах много вече материали. Тук съм направил само по една масичка с едно столче. Тук още съм сложил, нещо не съм сложил всъщност. На втория етаж тия работа съм ги махнал, защото не може да се минава от тях. И тук за терасата да видите. Тук само така остана, защото това е заради стълбата за втория етаж. Може да се минава и от тук за втория етаж. Направо на терасата. Опа, малко са... заседнах. Иначе ето така, виждате влиза се. Ето това е терасата. Виждаме се градинките, всичко. Както и фермичката. Ето вече евентуално, за което крилото се решим. Ето таваните как са. Мога да сложа и тук по 4 пакли.
Насосите добре. Сега ще ви покажа и другото как стана. Ето. Така. Това е като цяло хора. Знам, че сега не излиза толкова нищо трудно, но обаче за да се построи всичко не изследва доста материал. Най-вече камък и дърво. Всичко по-красиво. Мене е харесва. Не е много кой знае това, но пак е яко. Тук върху стенца. Тук сложих малко мак. Тук на стълбичките, като се слеза. Тук две стенца, пътечка. Не знам, мисля, че яко става. Сега да берем първо последите, а пък после ако щяхме да правим сега излезе главата, щяхме да правим тъй като изключа хора, направо съм много съм нервия. Щях да... да направим вътре завеждането. Външната част е изцяло готова. Тук всичко съм гледал да го направя така симетрично и равномерно. Поберем нещата. И после трябва да отстрижем овците. Сега е време да напомня да дадете положителен лайк за този клип и да се абонирате за моя YouTube канал. Надявам се вече да имам повече гледане и вече да правя, не знам, не знам какво правя, ако не ви пада, ама пишете нещо в коментарите, което мога да направя, примерно на някаква друга игра, на която мога да снимам. Не знам за което повтарям вече, но просто така ми е много текчително. Което съм само. Искам и ви да давате идеи, нали какво да правя. Такива работи. Но, не знам. Сега да посим. Добре, мога да кажа. Харесайте ми другите клипове. Абонирайте се. Пак повтарям. Пишете в коментарите, пак повтарям. И това е като цяло, което желая да стане и нали, да снимем на някоя друга игра, нали, не само Toy World, защото Toy World вече така стабилно е развит. Какво беше моркови? Да, не съм моркови. Но сега ще обера и яйцата там от фирмата, които се събраха. И моля ви да коментарите без хейт, защото това е ужасно. Така, всичко е посят. Да. Сега да се върнем да оставим курсовите и храната. И ставаме да размножаваме кокошките. Всъщност ще взема отлички найди. И размножаваме доста моркови, още две яйца и пшеница. За което трябва да почнем да си правим хляб. Сега, ще аз как ги размножавам. Сега ще ми трябва още един панел. Трябва един панел. Къде отварям само панелото? Така. Ще я размножавам и видите. И зажме. Ах, майка ти пили, мръсно се, ще там на мен да се правиш
И чипера ли ми пусна масното гадно по смотаното. Така сега да уберем яйцата. Да оставим да се изпече пилето, което така успя да излезе. Сега да поберем яйцата. Ето по-корено се деса. Така. Обично пъти. Айде. Така. Малко типи още. Много ми перове, браво на него. От перата се правиха листи, мисля, че. Само че така ли се правиха, но ми трябват още листи. Да. Още перца. Защо съм събрал? Майко, доста не имам да правят но нищо. И аз за да това карам да правя нещо лично, нищо не е далечно. Като напишете, аз за това ще го направя просто. Защото толкова съм изчерпан, че не може да бъде. Сега да го стрижем. Да го стрижем. Да видим да не ви гори нещо сега през лятото. Така. Това са малко от тях да взема да ги размножа. Около насъбрахме една от променичо светло сива и 8 бяла, които станаха 10. Някой друга... Айде пасите, бе, да взема още малко. Добре, не щете. Сега обаче ще взема пшеничка. Бе. Така. Сега ще взема малко пшеничка. Тук. За да ги поразмножа, ще взема колко бяха ти. 2, 4, 8 пшеница ще ми трябва, мисля, че 4, 5, 6, 7, 8. И да сложим някаква друга масичка от къщата, и сега ще... тая пък тя бърза и тя. Айде, любите са. Айде, давай. Къде се работахте? Мъга с острака с пържолата. Така. Ето ви новото членче на семейството. Така, малко да го залюбим. Съсед тази ще залюбя. Още един раменчо. Пак с въгълничка. Сега трябва малко да залюбим самите крави. Така, люби се с тази. Така тази с коя бе с... Ще го правите? Така, размножихме се така стабилно нещата. Да закача по дяволите. За да не отварям. Да не си играя да отварям. Нещо си играя да отварям. Така. Сега да вземем нещата. Да съм подготвял. Но честно говоря не много. Сега пред това. Малко такива за диванчета. Хемгради. Масичка най-вече ще направим. Ето тук примерно ще го махнем.
ще направим така. И така. Ето виждате. Тук може да се направи примерно само така за сядане едно. Може да бъде такъв планче. Да се направи. Трябва да не е така, бе. Не, тук ще оставя, защото много тъмно става иначе. Това просто много тъмно и... Тук ще направя обаче вече така да се почива. За отдих. Тук ще направя с камения. Това е така. Всъщност може да се направи нещо като место под намазан, защото е доста по-отцветено. Примерно маса. Маса е така. Така е. Ще направи единична маса. Тук може още едно така. Е готово. Тук. И няма да го вече. Много да оставя там нещо. Трябва да направя примерно. Тя няма да е почти никога не гледа хора, само някакви такива правя. Просто... Тъй, тук няма вече какво се слага, да се взем долу. С тия мога да се направя нещо като лампия, но няма още си няма там. 6 ще сложим. И така, виждам, че не оставя време малко. И какво ми да направим с време? Няма да отча само да си да... Знаете, малко съм хрема в капана. Това може да се заживото. Ето пък вечер не знам края. Не съм смълчава. Да го отпръсня. И мисля, той капан да го сваля също много долу наистина. Ето така, също много долу. Но не. Ще стане много грубо. Не искам. Да се приберем долу. Прибираме се. Така. Сега да спим. И мисля пък да е тази епизод хора. Просто пишете, не знам какво направя, честно ви казвам. Иначе на този World. Значи може много неща, които могат да се направят, но просто не знам нищо, какво може да се направи. Благодаря ви, че бяхте с мен. Аз бях Пълдърджан. Благодаря се, дайте получи много за